Тази вечер ще пея за любов. Любов, гореща като картоф. Това е твоето пеене, това е твоята емоция и на мен това ми харесва. Да, не беше лошо. Ти си го изпълни добре, но на мен ми беше адски скучно. Беше адски вълнуващо да наблюдавам как песен, която наистина много ти подхожда, да я направиш толкова убедително, да интерпретираш. Та песен звучеше едно написана за теб. Това беше най-доброто ти изпълнение до този момент. Добре дошъл отново. Добре, заварил. Осми концерт чука на вратата. Сега ще пееш Зомби на Cranberries. Супер. А всъщност тази песен я знам, защото беше първата песен, която съм свирил на китара някога. Песента е лесна за свирене, затова не мога да кажа, че съм бил голям фен на Cranberries. Започвам да я свиря, защото просто беше с лесни акорди, които лесно се учат. Аз няма да се опитвам да имитирам вокалистката Долорес. Мисля да бъда себе си отново и да се опитам да вкарам брит, поп, рок някакво в изпълнението си. Имам чувството, че малко в главата ти има все още някакви страхове, които ограничават по някакъв начин изпълнението ти, които не са основателни. Аз съм човек, който доста се влияе от мнението на хората около мен и имам някакъв страх такъв изграден, който предполагам, че е на основа на какво ще кажат хората за мен. И мисля, че и до една степен съм изгубил малко увереност в себе си и това ми предоставя някакъв страх, който ми пречи да си разгърна пълния потенциал. Тази седмица на сцената на X Factor ще бъда много по-уверен от преди и се надявам да стане много добро шоу. Мирян Костадинов.
всичко около тебе, между другото. Гласувайте за Мириан с SMS на номер 17-419. Ще започнем коментарите на журито от Саня, която миналата седмица каза, че твоето изпълнение е скучно. Как беше тази седмица? Мириане, започна направо фалшиво. После се върна и даже лека надежда ме обзе, че в крайна сметка влезе в някаква собствена траектория, в която се усети много по-сигурен. След това пак започна да ставаш фалшив и тази несигурност започва да става някакъв знак за твоето представяне тук. В тази песен има експлозия, има революция. Твоята революция тази вечер отново не се състоя. Съжалявам. Любо. Не, На теб ти пасва това парче. Аз харесвам избора, но не смятам, че се получи. Имаше някаква малка скука в целия перформанс. Нищо повече. Малка? Е, добре, опитвам се да съм деликатен, явно. Ами аз няма да коментирам изпълнението на Мириана. По-скоро се обърна към Мария, защото според мен избора на песен не е най-добрия. Тази песен изисква страхотна вокална виртуозност, за да може да звукне добре, за да може да звучи добре. Но... и на мен това не ми се получи. Може би и здрав глас, защото той е изключително болен. Исках да кажа само, че принципно не съм съгласен с това. Мисля, че песента е много подходяща за мен и се получаваше страхотно. Просто нещо се случи тази. Аз също мисля, че песента ти подхожи страхотно. Тук няма нужда от някакво зверско вокално майсторство в тая песен. Има нужда от зверско вокално майсторство Долорес в песента. Долорес О'Риордан е зверски вокалист, разбираш ли? Това е зверска песен за зверски. Тази зверска песен на зверския вокалист е абсолютно в възможностите на Мириан. И аз се подписвам по това, той го доказа тая вечер, въпреки малките проблеми. Да. За вокално майсторство задача наистина много сериозна съм дала на Славин с песента на Бионсе, в която ще се убедите след малко. Мири, със сигурност има някакви неща, няма какво да се лъжим, но твоята революция не се случва всеки път на сцената. Твоята революция се случва от момента, в който ти стъпи на сцената на X-Factor, защото ти преобърна мисленето, нагласата и критериите, които голямата част от българската публика бяха свикнали да виждат на сцената. Ти имаш стил, ти имаш класа, имаш още много да учиш, слава Богу, но ти го правиш пред очите на цяла България и всеки следващ път си малко по-добър. И това ме прави щастлив мен. Аз не съм съгласен и те го приемам малко навътре. Мисля, че стил имат всичките ни участници. Не можем да отличаваме един сам. Когато ти затворя очите, аз мога да разпозная Мириан веднага. Аз всички мога да ги разпозная. Mm-hmm. Благодарим ви. Гласувайте за Мириан на номер 17-419. Мириане, успех! Здравяй, бържелаем! Здравяй,